След трудната победа срещу Исперих в първия матч, момичетата от Шумен 05 победиха Раковски Димитровград с 2-0, а късно с нощи играха и последната си среща в група Б. Техен съперник беше Царево. Шуменки трябваше да спечелят с 2-0 гейма, за да станат първи и да играят на финала. В противен случай там щеше да бъде Исперих. Михаела Иванова започна с добра серия начални, а първото техническо прекъсване беше при 8-1. Последва срив и резултатът беше изравняван неколкократно от 8-8 до 15-15. С 3 последователни аса Никола Иванова осигури преднината, която стигна да си затвори геймът при 25-19. Отборът на Царево, който играеше за едната чест, не се предаде лесно и във втората част. Директни точки от начален записаха Божидара Бонева, близначката Атина Костадинова и пак се стигна до равенство 15-15. С необичайният си сервис отдолу Ева Господинова направи 3 аса. След 24-21 обаче резултатът беше изравнен за 24-24. Точка на спора сложи отново Атина 26-24. Това означаваше среща на финала с Верея Стара Загора и най-малкото сребърни медали. Спорът за златото започна лошо за шуменки 0-3. След това Теодора Йорданова натисна една топка в центъра, Михаела Иванова се нагърби с много неща и в защита, и в атака, и разликата беше намалена 6-8. За първи път Шумен 05 поведе в резултата след ас на капитанката Божидара Бонева 12-11. Решителни за спечелване на гейма се оказаха точно началните удари. По 3 директни точки вкараха Никол Иванова и Божидара и 25-22. Вторият гейм не беше от най-успешните за шуменските момичета. Те изглеждаха стъписани, неуверени и след 5-16 логично се стигна и до загубата му с 9-25. Както се казва обаче, монетата винаги има две страни, защото няколко сбъркани сервиса отново дадоха предимство на отбора от Стара Загора. Полетата бяха сменени при 6-8, а Алея Христова успя да доведе своите до равенство 10-10. Една грешка на съдията на стола, който присъди несъществуваща мрежа вместо точка за Шумен 05, може би реши изхода на двубоя. Верея Волей спечели тайбрека с 15-12 и ликуваше като шампион на България при 12-годишните волейболистки. За Шумен 05 останаха сребърните медали, а третия отборът на Дунав Русе.